И така, здравейте. Сега ще направя кандидатура за Geekcraft. Първо, искам да кажа, че съм на 17 години. От София съм. Тук ще покажа моят survival свят, който скоро го направих, и това е. Започвам. И това е първоначално където се нанесах. Няколко брewing стенда. Тук простотийки работи. Да. Първо, честрума. Да. Доста ми хареса как стана. Шурикен простотийки. Да, малко съм се развил. Така, това е от честрума. И да, игра на сервала, само да покажа. Няма нищо. Някакви чиито такива прости. Нищо няма в Ender Chest-а. Тук шуркен фермата. Бяха направил до тук всичко, но като порасни става доста тъпо. Нищо не се гледа там. Не ми е много силен компа, затова съм си намалил чунковете. Тук това са смелтъри, два смелтъра. Така, първо да покажем. Тук имам и уит ферма. Тук, даже и една крачка, къде ще умре. Тук това мисля за моркови, има и за картофелите. За картофи, те са на едно. Тук има и на къщичка. Както забелязахте, харесвам фермите, затова имам и долу. Не, че това е нещо по-такано, просто декоративно. Тук ми е enchanting table. Започнал съм и едно колори. Много мързи нещо да го правя. Тук ще го изкопая долу до bedrock и после ще го запълня с стъкло. Да, и ще оставя руидите, които съм изкопал. Да, имам и тук някакви кирчици, брадови, прости. Да, вече ми е много як. Хареса ми. Още една уит ферма, много малка, просто декоративна. И това е ми огромната ферма за крави. Беше пълна, не се виждаше граса долу. Много малко ги поизбих. И сега след малко ще ви покажа. Сега след малко ще ви покажа колко месо събрах. Като избих толкова много. Дори доста оставих. Да ги бридвам после. По-лесно, по-бързо. Защото като ги бия и пада кожа и после трейдвам с вилджерите от селото. Погледнете. Защото слутинг, fire aspect, просто ги пръскам. И кожата. Ще ви заведа до селцето. Близо. Просто съм направил леко почин. То не е толкова готино, но просто да знам горе-долу на къде се отива. И докато вървя, искам да кажа, че не иска да правя кандидатурата на креатив, защото в смисъл искам да покажа това, което мога да го направя на survival, а не на креатив. Да. Така стълбички да не се качвам постоянно. Да. Какво е? Между очите? Няма проблем. Пожела го, какво го правя. В газа, ето в газа.
Малко изглежда тъпо, но да. И ето го и селцето. Просто идвам тук да трейдвам с вилиджери. Затова съм го градил и да не идват мобове. Тук някъде имах и такова. По-точно имам вилиджери, които съм ги... Ето, да не излизат, които съм ги заклещил. Те са... Доста якички има. Той е тъп. Ето, той е с Rotten Flash и имам зомби спаунери. Просто, ето, като имам толкова много sugarcane, превърна в хартия и си получавам простотийките. Тук много скъпо. Това съм го развил доста. Да. Въобще взето, това е от сърцето. Сега трябва да се върна и да покажа и другото нещо. Като за последно. Майна там беше път. Да. Би трябвало да има тамка. Оф, колко съм тъп. Да. Дано да ме приеме. Дано Ник да ме приеме. Доста искам да играя в някой привет сервер. То аз не съм само май в EvilCraft бях пуснал кандидатура, но се знае, че няма да ме приемат. По-точно няма време да се развия повече. И там исках да покажа, че на Survival искам да покажа какво мога да направя. Ябълка, да. Супер. И както виждате, с минимални ченкове компютъра ми е пълна баба. Честно казвам. Да. Смелтерите, тук на това не съм направил. Това е бачка. По-точно, на това не съм сложил работи. Дали? На това има още. Да, простики, тук с лава съм заредил от недъра. Само да покажа и недъра. С недъра само съм влезен за малко. Там намерих такова за фарминг на уидъри. Как се казваш? Дева. О, не. Да, преди още не се бях развил и направо тия пигмени ме смазах. Направо ме смазах. Някъде 3-4 пъти бях, умирах от тях. Някакви пълни педараси. Ето е и това. Дева, как се казваше, все тая. Тук доста, само че трябва да го хаособна. Доста се спавнат уидари. Има и такова. Как се казваше, дева? Блейз спаунър. Но сега ми се ходят там. Така. Айде, по-бързо е. Писна. Само да не удрям някой пигмент, че пак ще ме... Не мисля, че ще ме убият сега в тая броня. Dev Style, там простотики, пантоните ми са много хубави и другите са горе-долу стават. Не са за изхвърляне. Така. Тъпотия. И тук надолу ми е мината. Както виждате. Ужасно много ме кефят тия новите блокове, като ето станат такива. Направо ме кефят човек. Да, приказвам се сами. Тук малко простотики. Гранита, погледнете.
погледнете каква красота. Пати много яки сгради ще стават с него. Тук натамка малко съм почнал и натамка. Абе, копал съм си. И да знам какво друго да покажа. Чекай, ще помисля да видим дали има нещо друго. Друго, да знам какво друго да е. Да бе, леле колко съм тъп. Значи ще покажа и спаунера. Спаунер по принцип съм си го направил както правят повечето хора. По лесния начин. Нали, да ти идват и да е на един хит само да го удреш. Просто това е елементарно смисъл. Да, сеща се. И тук, разбира се, че нямам гол да продължа релсичките на така, но по-натам ще ги оправим. И тук сега натискам като луд да варя бързо. И много бързо годнявам. Но и гранита доста често се среща и затова може да се фарми и да се получава и да строи яки сгради. И да, както казах, ако никой ме приемеше доста добре, няма да развалям играта, просто искам да играя в Кибикрафт. Това е. И да, може да слушате някаква музичка. Има навън. Тук е толкова тъпо съм го направил. То аз наскоро, преди един или два идея бех намерил спаунера и бех го направил. Ето ротан флеша, който съм изфармил от зомби спаунера. Тук тези простотики, тук някакви печки, мечки, да. И спаунера е на там май, да. И тук... Това не трябваше да го правя. След тая. Тук, защото малките зомбите идват из тук. Нали, съм пуснал вода да се стича и да идва насам, после се качат нагоре, падат и съм по един хит с такъв меч. Стон меч съм си направил няколко стон меча и си направим пръскам патките. Ебан се, разбира се. То не се ебан, така се пръскам патките. И статистиката само да покажа на колко зомбите съм кимнал. Зомбите, 1018 зомбите. Да. Само да покажа и колко зомби пигнала. 6 пъти са ме убили. Бати педалите. И да, това мисля да е от клипа. Дано да ме приемете. И това е. Ако ме приемете, се чуем. Чао. Бай-бай.